В емисията ще видите: млад мъж загина в огнен ад в къщата си в квартал Черно море. Съдът в Бургас гледа делото за аквапарка в Приморско при инцидент през 2019 година. 150 задържани по време на протести срещу полицейския час и мерките в Нидерландия. Добър вечер! Ви гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. До 30 април се удължава срокът на извънредната епидемична обстановка. Премиерът разпореди на министъра на здравеопазването да изготви заповед, в която ясно да бъдат разписани сроковете за поетапното разхлабване на мерките. По отношение на работата на ресторантите, заведенията и нощните клубове, предстои здравният министър да проведе среща с техни представители и да обсъдят възможните решения за бранша. Един от възможните варианти е ресторантите да отворят още в началото на февруари, при 50% капацитет и с работно време до 22 часа и 30 минути. Като в този случай обаче рискът отново да бъдат затворени при бързо влошаване на епидемичната обстановка е доста висок. Друг вариант за ресторантите, заведенията и нощните клубове е да отворят от 1 март, като до тогава се подкрепят със средства, отпуснати с нотификация. Подкрепата, която правителството е осигурило за запазване на работните места и в помощ на бизнеса в България от началото на пандемията до момента, възлиза на близо 2 милиарда лева, бе припомнено на извънредното заседание. Да, има административни трудности, свързани с движение на парите, но, уважаеми колеги, нека да напомня, става дума за публични средства. И от една страна имаме приоритета те да стигнат максимално бързо до този, който има нужда от тях. От друга страна, ние харчим пари и на българските данъкоплатци и трябва да бъдем съвършено отговорни пред тях, че никои пари няма да отидат при някой, който не ги заслужава. С разплатените вече мерки по линия на Министерство на труда и социалната политика, възлизащи на около 1 милиард лева, са запазени 300 000 работни места и е предотвратен риска от двойно нарастване на безработицата в страната. В резултат в края на миналата година безработицата в България достига най-ниската стойност след края на извънредното положение от месец май, а към момента продължава да бъде под 7%. Общинските съветници подкрепиха докладни записки на кмета, свързани с подобряване на здравните и социални услуги в Бургас. Те дадоха съгласие Общинска администрация да започне ремонт и подобряване условията на труд в медицинските кабинети, в ДКЦ-1, Белодробната болница и Центъра за психично здраве. Намерението на местната администрация, подготвените проекти съвместно с трите общински лечебни заведения да бъдат подадени за финансиране към фонд «Условия на труд». Ремонт ще бъде извършен в лечебните кабинети, лаборатории и манипулационни в ДКЦ-1. През 2020 година сградата бе обновена, но от ремонт се нуждаят още осветлението и вътрешните помещения. Това стартира съвсем скоро, мисля, че до месец. Започваме с детските консултации и с останалите кабинети в ДКЦ-тата и медицинската на община Бургас. Белодробната болница в Бургас също има нужда от пребоядисване на стени и тавани, подмяна на подови настилки, нова дограма, смяна на електрическата инсталация и ново осветление. Ще бъдат ремонтирани и всички 30 болнични стаи, както и стълбището. И в рамките на една година искаме да създадем много по-благоприятна и комфортна среда с антибактериални покрития, с комфортна мебел, за да могат и пациентите, и работещи там наши колеги да се чувстват много по-добре. Община Бургас ще извърши ремонтни дейности в Центъра за психично здраве в Бургас, където отоплителната инсталация ще бъде изцяло подновена. Напълно изпепелена къща в квартал Черно море в Бургас при пожар рано тази сутрин. Под отломките беше открито тяло на загинал в огнения ад млад мъж, който е живел в къщата сам, съобщиха от бургаската полиция. Пожарът се е разгорял бързо и сигнал в бургаската пожарна е получен в 6 часа и 50 минути тази сутрин. Натам веднага са насочени екипи на полицията и пожарна безопасност, а районът е бил отцепен.
След приключването на гасителните дейности и постройката е рухнала, а при огледа са били открити и останките от обитателя на къщата, млад, около 37 годишен, самотно живеещ мъж. Мъжът е бил в дома си и вероятно не е успял да излезе на време и е загинал. Главният специалист на квартал Черно море Евдокия Николова съобщи, че уведомена рано сутринта от дежурния в общината. Тя веднага пристигнала на място и заедно с съседите му са потърсили Георги на обичайните места, които посещавал, но този път не го открили никъде. Той е бил забелязан последно вчера вечерта да се прибира към дома си. Окръжната прокуратура в Бургас се предаде на съд служител в воден атракцион в Приморско. Той е обвинен, че е причинил по непредпазливостта смъртта на 18-годишно момче. Припомняме, че инцидентът е от лятото на 2019 година, когато младеж загина при спускане по водна парзалка. До момента разследването за смъртта на 18-годишният Станислав Гонев от Стара Загора показва, че работник от водният атракцион в Приморско е нарушил редица наредби за безопасност. Служителят Георги Киров е позволил друг посетител да се спусне по парзалката тип цунами, без да се увери, че починалото момче е напуснало терена. В резултат на това те се сблъскват и едното получава тежка черепно-мозъчна травма. Експертизата казва, че ако са били изпълнени всички условия за спускане по тази парзалка, а именно правилно положение, изчакване на лицата да напуснат парзалката, произшествието не би се случило. Не желая да коментирам. При закрити врати днес окръжният съд в Бургас разпита 7 свидетели по делото за смъртта на младежа в аквапарка. Родителите на загиналото момче искат единствено справедлив процес. За нищо няма да настояваме. Частният обвинител поддържа обвинението. Така че моите доверители не претендират обезщетение. При доказване на вина законът предвижда до 6 години лишаване от свобода. Разпитите на свидетели продължават и утре. Четирима младежи от квартал Горно Езерово на възраст от 11 до 18 години са нападнали възрастен мъж, като му отнели сумата от около 100 лева. Бургазлията не е получил сериозни травми. Извършителите на деянието са задържани. Трима от тях са криминално проявени и са направили пълни самопризнания. Окръжен съд Бургас постанови решение по иска на антикорупционната комисия на стойност 97 600 лева. В полза на държавата се отнемат апартамент в Бургас, дворно място и три поземлени имота в други селища в Бургаско, два товарни и 13 леки автомобила марки Mercedes, BMW, Volkswagen, Renault, Ford, Fiat, Opel. Исковата молба е срещу обвиняем за това, че е държал акцизни стоки без бандерол от цигари. В хода на производството обвиняемият е починал, а обезпеченото от съда имущество, което се отнема, е преминало по закон в неговите наследници. 70 жалби и сигнали повече през 2020 година в сравнение с предходната отчита бургаският омбудсман Тодор Стамбулиев. Съдействие от общественият посредник са потърсили общо 655 граждани, а жалбите само на Бургазли са били 407. Най-актуалните проблеми на Бургазли и през изминалата година са били свързани с паркирането в централната градска част и недоволството на гражданите от неуредици, свързани с транспортната схема. Голяма част от жалбите, разбира се, са свързани с различни благоустройствени мероприятия по транспортната схема, по движението на автобусите, по улици, които са така наречени вкарани в така наречената сине-зелена зона, но не са добре уредени като благоустройствено мероприятие. Точно взето това са сферата на жалбите и, разбира се, това, за което вече споменах, липсата на възможност за паркиране на трудноподвижни лица по постоянен адрес. Тази наредба вече беше приета, може би сега е моментът да благодаря на председател на транспортна комисия госпожа Михалева за усилията, които положи това да бъде факт. На второ място по брой подадени сигнали се нареждат жалбите, свързани с строителството. Много жители на Бургас се жалват и от лошото обслужване в болниците, от решенията на ТЕЛК или НЕЛК, както и от липса на социална политика в някои институции. Искам лично да упомена, че голямата си част тези отношения
търпят критика от гледна точка на държавната политика в съответната област, а не от общинската. В сферата на общинската намеса в социалните дейности би следвало да похваля общинската администрация в лицето на кмета и на съответния заместник ресорен кмет, и както и дирекция социални дейности и здравеопазване, тъй като действително в условията на пандемия се положиха много, много усилия в тази насока. Почти всички заявления за оказване на съответна социална помощ или патронажна грижа бяха удовлетворени от администрацията. През изминалата година на сесия на Общинския съвет, когато беше прият годишния отчет, бургаския омбудсман получи впечатляващо мнозинство в подкрепа на своята работа. Ще се кандидирам отново за следващия мандат, тъй като имам още идеи, които не съм реализирал в практиката си, надявам се да успея да ги направя. Освен това, миналата година на сесията на Общинския съвет, когато ми беше пред годишният отчет за работата, получих едно така впечатляващо мнозинство от 45 гласа за, нито един против и въздържали се за работата ми като обществен посредник. Това, разбира се, ми дава самочувствието и отговорността да продължа да я вържа с същия ентусиазъм и вдъхновение. Хората през изминалата година са търсили и съдействието от омбудсмана за разрешаване на междусъседски проблеми, въпроси, свързани с етажната собственост. Често поставените въпроси на гражданите са в причинно-следствена връзка с безпаричието и липсата на работа за хора в предпенсионна възраст, добавя Тодор Стамбулиев. От пускането в експлоатация до сега 80 души са преминали изследвания с най-новия и единствен в региона PET скенер в Общинския комплексен онкологичен център. Капацитетът на работа на специализирания PET скенер е 6 пъти месечно по 10 пациенти. Записванията за изследвания с апаратурата продължават и в момента. С ултрамодерната техника за позитронно-емисионна томография и компютърна томография лекарите могат много рано да хващат метастази и рецидиви, както и да оценяват по-адекватно резултатите от химио- или лъчетерапия при онкоболни пациенти. Благодарение на детайлното и точно изследване, медицинските специалисти могат да назначават най-точното и подходящо лечение и впоследствие да проследяват ефекта от него. Методът на работа е напълно безопасен и без странични ефекти за болните. Кметът Димитър Николов посочи, че ще продължат да инвестират в оборудването с най-съвременна медицинска техника на комплексния онкологичен център в Бургас. Амбицията е тази година да се започне изграждане и оборудване на модерен хирургически корпус към лечебното заведение. Всичките усилия са, за да се осигурят максимални условия за диагностика, лечение и последващо наблюдение на този тип заболявания. С новата придобивка и закупените малко преди него съвременни апарати за хибридна образна диагностика, както и тези за брахитерапия, комплексният онкологичен център се превръща в най-добре оборудваното лечебно заведение в Югоизточен регион. Бургас се изгуби емблематично име в спорта. На 91 години тази сутрин почина дългогодишният спортен деятел Васил Стоянов. За големите си заслуги е избран за почетен гражданин на Бургас. Кметът Димитър Николов изказа своите съболезнования на близките и приятелите на спортния деятел. Поклон пред паметта му. Повече от 150 души са арестувани и задържани по време на третата поредна нощ на протести срещу полицейския час в Нидерландия. Мярката беше въведена заради опасно разпространение на новия щам на коронавируса. В две от населените места са изпратени специални части на полицията, за да разпръснат протестиращите. Основни участници в безредиците са определени като агресивни младежи, които прибягват и до прояви на вандализъм. Наистина е странно, че нещата излизат извън контрол. Хората губят ума си. Мога да си го представя до някъде, но всички ние сме изправени пред една и съща ситуация тук и мисля, че трябва да запазим спокойствие, смята Карло Хофман, жител на Амстердам. Смятам, че правителството се справя много добре и държи положението под контрол, като прави така, че да можем да излезем навън възможно най-скоро, подчертава той.
Какво е общото между вкусен стек, филмова звезда и хаштаг Сал Бей, обединил почти 500 000 почитатели в Инстаграм? Отговорът е Нусрет Гюкче. Той е световно известен шеф-готвач и собственик на ресторанти, изпълнен с заразителен ентусиазъм и страст към приготвянето на месо. Пътят му тръгва обаче от бедно турско семейство и чиракуване при местния месар. Точно там се заражда любовта му към месото. Това е неговото кулинарно училище. Само на 26 Гюкче се отправя към Буенос Айрес с мисия да обогати познанията си. Година по-късно те открива и първия си ресторант – Нусрет, в квартал на Истанбул. Масите са само 8, а служителите 10. Добрата работа на ресторанта обаче бързо впечатлява всички. Оттам нататък никой вече не може да спре креативния с неизчерпаема фантазия и смелост. Шеф-готвач. Никога не се отказвам, казва той. Разбира се, социалните мрежи го правят истинска звезда. Профилът му в Инстаграм има повече от 11 милиона последователи, а хаштагът му SaltBay – почти 470 000 поста. Популярността му допълнително нараства и заради снимките с многобройни известни личности, които обожават ресторантите му. Дейвид Бекъм, Пи Диди, Диджей Калет, Дрейк, Наоми Кембъл, Роман Абрамович и особено Леонардо Ди Каприо. Заради редките публични изяви на Лео и оскъдното му споделяне на лични моменти в социалните мрежи, именно неговата снимка с Нусрет се откроява като най-обсъжданата в Инстаграм. Към момента общия брой на служителите на Гюкче е над 600, сред които и четиримата му братя. Стек по рецептата на Салбей можете да хапнете в Турция, Обединени арабски емирства, Катар или отвъд океана в Майами и Нью-Йорк. А отскоро ще може да го направите и в Лондон. А самият Нусрет заявява желанието си за световно присъствие. Със сигурност за това ще допренесе и златното му капучино, което той сервира в своите ресторанти. Негова запазена марка е освен всички задължителни съставки, той да влага там истинско злато. Така капучиното става на цена около 130 български лева по днешния курс на турската лира, но това не смущава истинските му фенове и ценители. За цената на неговите покрити с истинско злато по популярни по целия свят стекове, изобщо няма да гадаем, но те също се радват на огромен интерес и успех. А за световно известните звезди е вече въпрос на чест да се снимат с изобретателния шеф-готвач. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.